Здравейте, трейдери! Днес ще говорим за номер едно, някои къси сделки, които направих през деня, да обясним първо как да ги пресъздадем, да им направим пълна разбивка, да обясня защо работят, начина по който работи метода ми, като цяло, как намирам печеливши сделки. Така, първо да обясня какво точно, на какво точно се базира моята стратегия. Това, за което съм говорил аз, а именно CIST, т.е. променя си цената, движението, структурата от, например, растяща към намаляваща. Да обясним първо защо това нещо въобще работи, каква е логиката на това нещо. Това, което съм обяснявал някои пъти, в много от клиповете съм го споменал поне с едно-две изречения, че има някакъв алгоритъм на банките. 100% смисъл ICT е базиран, самия търговец на ICT-то е базиран изцяло на това. В смисъл много стратегии са базирани на самия факт, че банките и като цяло повечето институции ползват, дали са хедж фъндове и така нататък, ползват алгоритъм, който един вид да им дава най-добрите цени. Да кажем, че има две нива, за някакви поръчки. Да кажем, че реално влиза институцията и тя казва: окей, ние искаме да намерим най-добрата цена. Искаме реално да продаваме днес. Искаме да продаваме, да свалим цената примерно на евро срещу долар, за да може да изпълним някаква поръчка, например за долари, да ги обърнем в евро. Евентуално и на еврото, като му е по-ниска цената. Един ден ще обърнем, да кажем, 10 долара към 11 евра, а пък другия ден ще обърнем 11 евра към 12 долара, примерно. Просто ще въртим цената, така че големи суми от пари да се движат в тези малки разлики и да правим много. Идеята е, банката иска да продава днес и иска да свали цената, примерно, на еврото. За някакъв много малък период да свали цената. Как го прави? Има тези две нива. Тя реално иска да влезе на ето това първо ниво, да кажем, на цената. Иска реално да влезе тук. Обаче, ако тръгне да прави просто сделки от тук, това, което ще стане е, например, имаме една графика, която така се движи и изведнъж тръгва надолу. Защото банката, примерно, е влязла с много пари, ето тук в този момент. Така, какво става обаче, банката какво прави или самия алгоритъм, какво точно прави, самия алгоритъм, според ICT и според много други трейдери, които вярват в това, че това е алгоритъм, това е някаква програма, не може това да се случва толкова често, всеки божи ден, да се случва в определени часове и определени минути и да има точно еднакъв тип на цената, самата търговия и движението на цената да могат да се характеризират. Що може да се характеризират и да се каже: окей, тук се случва това, това и това и това и ще се случи в тези дни до такава точност, значи има някакъв алгоритъм, най-вероятно. Но, да кажем, тя иска да влезе на това ниво, обаче ако влезе на това ниво, това просто ще срути цената и банката ще трябва да търси за нейната голяма поръчка, ще трябва да търси търговци, които са готови да купат толкова еквивалентно на голямата поръчка. Защото, примерно, ако тук има търговци, които купуват по един, два домата, три домата, така нататък, банката влиза с 15 домата, примерно. Много по-абсурдни са разликите като съотношение, но да. Тя влиза с 15 домата и тя, докато тя трябва да намери няколко търговеца, които са склонни, общо да купат 15 домата. Тя ги продава наведнъж и трябва да се намери някой да ги купи. За да се намери някой да ги купи, това ще отнеме време и съответно цената вече няма да е там, където банката е искала да е. И заради това банката какво прави? Тъй като иска да продаде от това ниво, тя реално какво прави? Избутва цената на това горно ниво. Избутва цената на това горно ниво, след което, като се качи, тук има, колкото повече се качва цената, съответно, колкото повече се качва, толкова повече купувачите намаляват, а пък продавачите се увеличават. Това е проста логика. И
съответно, тя качва много рязко цената за някакво време, от което купувачите намаляват съответно, защото вече не изглежда изгодно да се купи, а продавачите много повече се увеличават, защото изглежда много изгодно да се продаде. И съответно, поради това, че има много голям наплив на продавачи, цената пада много, банката прави първа половинчата продажба или някаква част от тези неща, домати, не ги наречем в случая, но от тези евра, от тези долари, прави някаква, примерно 1/3 продажба, след което пак бутат цената и съответно какво се случва? Тук банката излиза с 1/3 примерно, да кажем някаква част, не е цялата част. И когато излиза, какво се случва? За да може да се покрие частта на банката, тази 1/3, за да може да се покрие, трябва да има купувачи, които да са готови да купат тук. Те купуват, избутват цената нагоре, след което банката в ето това ниво, когато цената се върне отново до оригиналната част, тя пак продава и вече тук най-отдолу изтегля цялата сделка. Това е съответно вече с 1/3 и 2/3. Това си мои предположения, аз така ги виждам нещата. Но да, не съм далеч от истината, тъй като зад това нещо с избутването на цената вече много хора са оказали и твърдят, че е така. И ако се загледате малко, понеже самият пазар е фрактален, какво ще рече, че е фрактален, т.е. е разделен може да се раздели на части. И примерно ако имаме едно движение на цената за 5 минутните, да кажем, че този цял диапазон е това. Цяло нещо е 1 час. Както сме говорили, има едно нещо наречено AMD. Да го напишем много грозно, да, супер. AMD. Това нещо съм правил клип за него много отдавна, но това е идеята, че има акумулация, манипулация и вече дистрибуция. И това нещо, акумулация, манипулация, дистрибуция, присъства във всяка една свещ. Това не е нещо, което се случва само на дневна база, случва се и на hourly-то, случва се и на 4 часовия, на 5 минутния, на 1 минутния, се случва навсякъде защото така работи цената. А именно, цената тръгва да се акумулира, избива от единия край и продължава на другата страна. Това се случва във всяка свещ. Така. И заради това казваме, че е алгоритъм, защото това нещо се повтаря твърде много и твърде често и се случва във всяка една свещ. И това може би до някаква степен е нормалното човешко поведение. В смисъл, така просто работи явно мозъка ни, докато търгуваме, защо казвам, че може би в резултат на човешко поведение, защото цената почва да акумулира, изведнъж тя скача твърде много и става неизгодно за едната страна да продава или купува и другата страна преобладава. И това, ако го видим на 5-минутната да се случва, ще ни изглежда по този начин. На едночасовата просто изглежда като една голяма такава свещ, която има много дълъг фитил от едната страна или просто фитил от едната страна и сравнително голямо тяло на другата посока. Сега първо ще обясним тези сделки, които съм направил и после ще отворим и на едночасовия да го видите това нещо. Да видите за какво точно говоря. Ще оставим този фитил тук на страна. Но да, така. Първо, това, което имам като изисквания е да имаме акумулация. Така, манипулираме. И така. Като изисквания към това нещо имам от едната страна, тук, демек, от акумулацията. Това, което ме интересува от тази страна, примерно, която манипулира, е само фитил. Само да е по-високо. А пък от другата страна, демек отдолу, вече ме интересува да затвори с свещ. Да затворя така, с свещ. Защото това ще покаже убедително затваряне, демек убедителна промяна в структурата. Така. Днес за деня обаче имах една сделка, в която изискването ми не беше спазено, но просто така се получи, чеентърнах много. Една идея по-рано, отколкото предвиждах. Така, първата ни сделка за деня от 4, те 3 са печеливши. Първата ни сделка за деня беше ето тук.
имаме точно това, което имам като изисквания. Бонус точки обаче носи. Бонус за стратегията е, ако има гап отгоре над манипулацията. Това е просто уникалният сетъп. Ако има 6 плюс е това. Ако днескашния сетъп мога да ви оценявам, то беше 6 плюс. Нали? Но това, което се случи, ето едното ми изискване е спазано. Само фитил да мине отгоре, манипулирайки. И виждаме това, което точно говоря. В 12 часа отваря тази свещ. В 12. И виждаме, че тя в началото прави това, нали? Имаме хоп, хоп, хоп. И изведнъж в 12:30, точно на половината от едночасовата свещ, прави манипулацията. В втората половина на едночасовата свещ прави манипулацията. Това нещо искам да го знаете, просто защото аз го научих наскоро. Не наскоро, но го почнах да го прилагам наскоро. Е, че във втората половина на едночасовите се случва най-често манипулацията и дистрибуцията вече продължава след това. Тоест, след половината. Преди това е акумулация почти със сигурност. След втората половина със сигурност може да очаквате манипулация. В първата половина се акумулира цената, после вече се случват ревърсалите във втората част. Най-често. Не, че не мога да има ревърсал веднага след като отвори свещ, но най-често е така. Ето тук може да видим още по-рано, но не съм го отворил този сетъп. Имаме хоп, хоп, това пак колко часа е? 11 часа. Ето, отваря. Имаме манипулация в 11:35. Това нещо просто е... ето, и виждаме high, low, higher high, и ето тук lower low. Имаме свещ, която убедително затваря, и ако бях станал в 11:30 да я взема тази сделка и я държах до ето тук, сделката е 3:3 към 1. Това може да се види тук един път. Тук ето, пак. 8:40 обаче, нищо. 8:40, 9:15 се случва манипулация. Въпреки, че съм казал, че 9:30 може да се случи, демек след половината. Ето и 9:15 се случва, но най-често е просто това в толкова часа е. Да се върнем към сделките за деня. И ето тук някъде към 12:40 чаках сетъпа и това, което се случи, е, че аз исках да затворя ето тук, и когато цената доближи ето тук свеща, отворих сделка, стоп лоса тук, и това, което стана, е, че във втората част ето тук, когато ентернах, имаше ревърсъл на другата страна. Просто не си изпълних критерия ето тук да затворя отдолу. Това очаквах, но реално, нали, какво да правиш, просто избързах, може би. И ето тук мислех, че ще затвори пак, не го направи сета. Нали. Но тук, след като суипна тази ликвидност, отново, ето тук суипва тази ликвидност на тия двете, на този хай тук, в гап го прави това нещо. Ентернах просто заради това, защото просто този опит тук беше неуспешен. Тук имаше много ликвидност и трябваше да се вземе. Да. И съответно ентернах само на база тези две неща и нямах изпълнено изискване тук. Изчаквах просто да се случи, защото трябваше да обере ликвидност отдолу задължително. Ето тук. Това беше просто таргета за деня. И тази сделка беше успешна. После втората сделка беше пак идва от тук, суипва цялата ликвидност и пак изпълнява гап. Защото като суипне до тук, гапа е до тук е валиден, съответно малко над гапа, нали? Но го изпълнява този гап. И виждаме, суипва. Така. Имахме, ето тук ми беше истинския образец. Тук, защо съм влязъл точно тук. High, low, higher high и lower low. Затваря lower low под предишния секвенс. Това е под тази поредица тук. Затваря, а поредицата тук е една свещ само. Затваря под нея и съответно ентървам. Като таргетът трябваше да бъде тук, но
понеже гледам и DXY, долар индекса, той почна да обръща и съответно малко или много, не че хвана шубето, но тръгнах да си свалям стоп лоса, свалих го до тук, обаче цената много бързо ревърсна и викам, айде, да ги го затворих по-рано. После обаче влязох с по-голяма сделка, защото цената беше до тук, трябваше да дойде до тук със сигурност и заради това влязох на по-голяма сделка и за буквално една-две свещи на едноминутната. Ето тук някъде, да. Взех още 1:1 на сделката. И да, като цяло, това е стратегията. Това нещо се случва всеки ден, може да видите, просто и на 5 минутната, просто ако мога да го покажа по някакъв начин, но толкова малко, че толкова е кратко, че не може, но ако гледате едночасов, трябва да гледате 5 минути като цяло. Но ето сега да дам и примера с свещта. Коя свещ казахме на 5 минутната? Така. Да видим, че от 11 свещта до 12. Така. Казали сме, че свещта трябва да изглежда по ето този начин. Голяма свещ с фитил отгоре, който фитил сигнализира за манипулацията. Така, от 11 до 12. Да, тази свеща отворила, да. Значи, ето тази свеща в 11. Я гледаме и ето виждаме, свеща отваря с малко фитилче и затваря голямо убедително. Така, в 12 пак имахме сделка, голям фитил отгоре, не затваря убедително отдолу и заради това сделката не беше успешна. Ето тази сделка тук, пак последната, голям фитил отгоре и тръгва убедително надолу. Няма да затвори убедително, тук не е задължително, но този ден ще гони и лоуве. Тоест, цената съм разбрал, че да кажем има тук дъно и на следващия ден тя трябва или да отвори и да го вземе и после пак да отвори и да го вземе, или ще отвори просто следващия ден и ще търси хайлове. Но това си е... Просто в един ден може или само да отива да обира върхове, или само да отива да обира дана на едночасовата, но не и двете. Тоест, сега може да се върне и да вземе тези върхове, но няма да ходи да взима и този. Просто е нелогично. Не може да вземе този, може да обере тези върхове тук, да обере ликвидност и да се върне пак да обере този отдолу. Но няма да обере главния връх отгоре. Защото виждаме този връх е обрал ето тази ликвидност. Тези два върха, ето тук примерно, ето този и този ги е обрал. И тя няма да може да отиде веднага да го обере него, ще обере този връх, може даже да се върне и да обере и този връх. Просто така работи. В един ден не може да обира и върхове и дана, освен ако няма много големи новини, разбира се, но да, това е. Но това, което искам да разберете от този клип е, че всяка една стратегия трябва да е подплатена с логика и да я разбирате идеално защо правите даденото нещо. Не може просто, ами аз влизам на база AMD, влизам например на 15 минутната и чакам за гапове там. За Fair Value гапове там. Но вау, много грозно го написах и даже... Но да, и аз просто влизам там така. Защо? Ами защото някакъв там гледа в YouTube и той така прави, има много успешна стратегия. Да, ама защо го прави? Той си изградил тази стратегия, има някакъв принцип зад нея. Защото, примерно, ако гледате, да кажем, моите стратегии, и аз ви обясня в 2-3 прости стъпки, и ви кажа, влизате след като видите, че има манипулиран хай, вие ще влезете, примерно, хай, лоу, хай, ами е тук затваря отдолу, тук ще вляза. Да, ама аз съм влязъл по-рано. Защо? Защото аз разбирам принципите на стратегията. И заради това, например, влизам тук, защото намирам логиката, разбирам защо го правя. Ако не разбирате защо го правите, а само копирате начина, по който влизате в една сделка, то има някои неща, които са сравнително... Защото има някои неща, които са сравнително относителни. И, например, когато кажа влизаме на хай, после очакваме да се оформи това затваряне тук отдолу, това е сравнително относително, защото аз мога да кажа влизаме на хай, чакаме да се затвори под лоу.
Окей, обаче кое точно визираш за манипулация, защото има 50 манипулации, примерно на 5-минутната. Може да е това, може да е това, може да е това, може да е това. Има 5 хая, примерно, които мога да... И когато една стратегия, нали, тръгнете да я копирате, много неща са относителни. Аз в началото, като почна да търгувам, гледам, нали, някакви свещи и викам, добре, айде, чакаме, нали, да влезе до support и resistance. И си викам, добре, ама сега кое е support и кое е resistance, защото може ето тук отдолу да е съпорта, може и самото тяло да е съпорта, аз не разбирам. И той казва просто, че отбележете support и resistance. Окей, това е относително, аз не знам кое. Трябва да стане ясно. И тогава, примерно, ще кажете, то съпорта показва откъде цената е отскочила и къде е имало много хора, примерно струпани, като разбирам принцип, аз ще кажа, то няма как да е тялото. Ще е фитила, защото това показва избутването. Но да, най-хубаво е да имате просто обща стратегия, т.е. да си имате някаква стратегия, която ползвате, примерно. И вече да си я нагаждате спрямо вашите разбирания за цената. Т.е. вие може да сте support и resistance трейдери, окей, тогава, например, може да трейдвате и ликвидност, да кажем, тук идва някаква цена и тя ако измете тази ликвидност и я измете в резистанс, тя трябва да падне надолу и да разберете защо го прави. Защото има, примерно, заради това, че е взела ликвидност нагоре, тя трябва да обърне надолу. Заради това, че има резистанс отгоре, тя трябва да обърне надолу. И когато почнете да си ги обяснявате, тя в момента, например, цената се движи, ето тук акумулира, примерно, защото няма достатъчно пари, които да отидат, нали, да я изметат нагоре. Съответно, тя трябва какво да направи? За да отиде нагоре, примерно, цената, тя трябва първо да отиде надолу и да обере ликвидност, за да може да отиде нагоре. Тя трябва да обере поръчки, да обере пари, с които един вид да ги ползва като пружина. И някакви такива прости обяснения, не много сложни, да разбирате защо и как се случва и да виждате логика в самото движение на цената. Когато виждате логика, много по-добре ще се ориентирате кои са нивата и как да ги ползвате, отколкото ако виждате, примерно, просто нива и да си ги отбелязвате. Защото има много хора в YouTube, които, примерно, ще ви учат къде точно е съпорта, къде точно е резистанса, къде е ликвидност, къде е така нататък. Но те, примерно, си имат техни си разбирания за това нещо и когато цената се движи, например, и той трябва да отбележи ликвидност, той не отбелязва това и това, а той отбелязва само това. И в някои от клиповете вика, тия нива просто тук не ги виждам достатъчно добре, това ми е... И той си го разбира, да, защото той си е направил негова си система, от негова логика, от негово виждане. Съответно, това да се анализира и да си направите сами собствена стратегия не е трудно въобще. Сядате на едночасовата, виждате, той още от тук, примерно, ето виждаме това същото нещо. Имаме high, higher high, имаме high, low, higher high, lower low. И демек може и още от тук да се влезе на едночасова да се влезе. Страшно много пари, ако хванете такова движение. И пак да направите едно към едно, обаче толкова сигурно едно към едно не сте виждали. Това... И този принцип с манипулацията го има навсякъде. Може да видите и друго нещо. Примерно да кажем, тук има ликвидност. Защо не я обира тази и тази свещ? Защо не обира тази? И аз тогава, нали, съм ви обяснявал за голямо отдръпване. Що има голямо отдръпване, това са много голямо избутване, примерно, от продавачи и т.е. това нещо, примерно, може да си го отбележите като резистанс. И следващия път, когато дойде цената в него, хоп. И това нещо, ако го съчетаете, примерно, с това мое виждане, вие може даже да влезете от тук някъде, да не изчаквате пълно затваряне. Т.е. ликвидност и резистанс тук има. Например, това е. Така че не е трудно да се направи собствена стратегия, важно е да разбирате наистина някой принцип, да го разбирате от до изцяло и да намирате логика в него. Когато го направите това нещо, може да си направите сами стратегия, не е толкова сложно, обяснявали сме го, просто тествате на различни валутни двойки, тествате различни времени диапазони,
тествате различни сесии и така нататък и си добавяте условия и махате условия и така. Това е. Благодаря ви за вниманието, се надявам клипът да ви е бил полезен и интересен.